Две състезания по лека атлетика се състояха днес в Русе. Сутринта бе националния шампионат за мъже и жени на 5 и 10 км, а в следобедните часове се проведе дългоочакваният международен турнир «Младост» за девойки и юноши младша възраст. Целта на националната надпревара е да се популяризират лекоатлетическите дълги бягания на писта и да се излъчат държавните шампиони за тази година на 5 и 10 км в съответните възрастови групи. Сред тях е и Добринка Шаламанова, която точно днес има двоен празник – рожден ден и първо място на 10 км бягане на писта за жени. Чувствам се отлично, точно след 6 годишно отсъствие, да се завърна на рождения ми ден с победа. Много съм щастлива. Организатори на шампионата са спортен лекоатлетически клуб Дунав, община Русе и Българската федерация по лека атлетика. Русенският лекоатлет Евгений Игнатов, чийто рекорд в бягането в зала от 1981 година е легендарен, посъветва младите хора да спортуват по-често. Поне един път или два пъти в седмица да излезе да побягат, да потичат, да играят баскетбол. Движението е здраве. Това би ги посъветвал. А пък най-кадърните да се обърнат към специалистите и да продължат за високо спортно майсторство. Огромен интерес имаше и към второто състезание – международният турнир «Младост». В него се включиха повече от 300 състезатели от 32 клуба от Румъния, Македония и Турция. Подробности за класирането в двете състезания очаквайте в утрешната емисия новини на TVN.